Здравейте, днес ще играя Minecraft и ако не е много хубава техниката, ще видите, това ще е днес, който свет ще играе. Аз съм скидал, добре да кажа. С кой скин съм? Ау! С кой скин? Иде. Да. Не ви показах, но играх малко без да снимам и събрах само 10 дървета и просто имахме гости. Затова събрах само 10 дървета и това е. Сега ще оцеляваме и ще построим къща. То се знае, ама да кажа. Пишете в коментарите хубави ли да са клиповете. Но сега съм като съм. Сега ще ми е втория, за първи път играя на... Как да го кажа? На живо на Minecraft. Аз играх на телефона и се предпоставих. Сега ще играя на компютъра и... така. О, ябълка. Кой стреля? Да знаете, по някой път може да играем заедно с някои приятели. Ще може да играем заедно. И да ви кажа, но няма да е на компютър, защото може някой път да играем на компютър. Само че като играем заедно, по принцип ще е на телефона, защото един мой приятел само той знае как се прави сървър и просто не знам как. И може да напишете в коментарите как се прави и ако знаете, кажете ми и ще играя с някой. Например, с един мой приятел Дани. Може да играе с Дари. Този. И сега само ще къс клипа. Ще събера малко дърво, ще направя къща, ще се поразя. Ето е колко да ви покажа нещо. Арбе. Може трябва да си правя къщата. Скоро стане нощ. Един стак. 6-4. Да започваме да намерим едно хубаво място и да започваме. И в коментарите пишете, ще ви кажа още нещо да пишете, как се играят мини-игри, мапове, такива работи. Къде са тези?
Няма място тук за къща. Ще да направя пълна някъде. Скрит. О, захарна тръстика, дали шугарки. Добре ли ще сме? Не сме, отровени сме. Ама нищо. Къде ще ми бягаш там на дървото? Почва да ти захар. Каква порта? Къде има нещо за ядене? Лято спело царие. О, блато. Ето е блато. И пък е някакво малко островче. Сега ще излезем от този свят и ще играем на един на креатив. Ето го е него. Сега ще ви покажа как съм решил къщата и да бъде. И тук ще отим място. Сега ми трябва камъка, дюбата, дъргъл дърво и нормално дърво. И прозорец. И пишете в коментарите какво искате да направя. И врата. Почвам. Ой, че мога да летя. Да търся място. Да, тук. Ще подляза за какво ми да.
според мен това нещо малко ще може да заприлича на беседка от гъби. Да знаете, за тези, които не знаят, това се намира под водата. В едно нещо, не знам как се казваше, не помня как се казваше, и там има едни риби, де трябва да ги биеш, и има едни златни купчета и там може да се седи злато. Поне като гледах, и аз бях като вас, гледах кипчета и оттам разбрах. Не от някъде другаде. Пири-пири-пи-пи. Така. Да, наприлича много на беседка. Сега... Както ще ли трябва да кажа? Хотела да намеря едно нещо и ще трябва. Ето нещо тук. Да гледам, не повече. Трябва да стане така. По-кръвно го научих от един мой приятел и казал приятел, батко ми, и дето казах мой приятел Дани, имах на предвид моят батко Дани. Той ми е братовчет. Така, чакай. Така къща се представих, ама няма как да направя.